Какво? Излезе, че през цялото време Международно обществено движение АЛЛАТРА е говорило истината за климата. За всичките тези години ходене по мъките, чак сега международните организации осъзнаха, че ние наистина искаме да помогнем на планетата, да спасим животите на хората. Чак сега започнаха да ни канят на международни форуми, конференции, на ООН. Самият Ватикан призна, че има проблем с климата и нашата мисия с тези климатични доклади, които разпространяваме, е наистина жизненно важна за цялото човечество. Представете си, Ватикана има свой научен отдел. Тоест, нещата не са просто така на сляпа вяра. Нещата, климатичните доклади, които разпространяваме, са истина. Прогресията на катаклизмите, които чакаме в следващите години, са истина. Самите даже вие ги виждате, без да направите каквато и да било проверка по въпроса. И какво излезе? Че през тези 10 години, в които РАЦИРС, руската прорелигиозна организация, се опитваше да ни клевети, и те не само се опитваше, а ни клеветеше, че сме секта, че сме апокалиптични такива, щом казваме такива твърдения, че ни чакат катаклизми. Излезе, че те са го правили с цел, а целта ние я разкрихме в близко време, каква е точно тяхната цел. Те си имат цел за поставяне на световна диктатура. И просто ние не сме им изгодни, защото говорим, че света трябва да се обедини. Трябва да заживеем мирно, ако искаме да решим проблема с климата. И какво излезе? Че и за това сме прави. И в най-скоро време целият свят ще научи за АЛЛАТРА, целият свят ще научи за кампанията на РАЦИРС. Можеше това нещо да се случи и по-раничко, но такъв не бил късмета. Надявам се, че от тук нататък здравия разум и критичното мислене да проявява се по-голяма сила при хората и да не стават такива обърквации, защото заради тази обърквация на карта беше заложен живота на планетата. И все още е. Зависи какво ще извадат от ръкава си като схема и се опитат да ни излъжат отново. Въпросът седи лично във всеки един от вас. Ще се поддадете ли на лекомислието и на манипулациите, или ще си проверявате вече фактите и ще започнете да мислите трезво с собствените си глави.